Уважаеми зрители, един от българите, оказали въздействие върху мисленето на хората не само у нас, но и по света, е Петър Дънов, наричан от последователите си учителя или Бейнса Дуно. И до ден днешен често може да прочетете, особено в интернет, или да чуете негови послания, като обичай, за да бъдеш обичан, търсете доброто в човека и не се страхувайте. И това, което е много популярно, любовта дава живот, мъдростта дава знание, истината дава свобода, животът дава радост, знанието дава простор. Разбира се, като за всичко у нас, има и противоречиви оценки за Дънов и за неговото философско-религиозно учение. Например, за православната църква неговото учение е еретическо. Сега, за да говорим за неразказаната история на Петър Дънов, при мен е изследователя на българската история, култура и на християнството, господин Йордан Йорданов. Добре дошъл, господин Йорданов. Благодаря. Дънов е много широка тема, много се пише, много се говори за него, мненията понякога са разделени. Да започнем с един такъв въпрос. Винаги ми е било интересно това, че се оказва, че Дънов и Георги Димитров са живели практически в една и съща къща на улица Опалченска. Как се е случило това? Вие сте голям познавач на живота на Дънов. Всеки изследовател на българската култура в един момент стига до учението и учителя Бейнса Дуно, защото той е една вселена и всъщност неговия живот така прониква цялото общество и цялата българска история и култура. Тая къща е строена като две къщи, които са с един общ покрив на хора, които са били евангелисти. Впоследствие се закупува от други лица и учителя е поканен да живее там от 1905 до 1926 година. В другата къща е баба Парашкева, нали, която е майката на бъдещия вож Георги Димитров. Как да оценим дейността на Дънов? Откъде трябва да започнем? Вие ми казахте нещо много интересно, че той не проповядва религия, проповядва наука. Какво означава това? Аз просто проследявам фактите. Неговото образование е много голямо. Всъщност той проистича от два големи възрожденски рода, от село Хадърча Варненско. Баща му и дядо му, всъщност Атанас Георгиев, и баща му Константин Дъновски са сред най-изявените българи. Примерно първият свещеник и първият учител във Варненско е баща му Константин Дъновски. Дядо му Атанас Георгиев лично представлява България и варненци пред високата порта, където 4 години живее на собствени разноски, докато е покусен от холера. Относно това какво е неговото учение, когато той се завръща от Америка, където изкарва се едно-две висши образования, няколко магистратури и се запознава сред нови модерни науки, всъщност той, първата му книга е «Наука и възпитание». В тая книга той прави един цялостен обзор на човешкото развитие и култура и казва, че трябва нов подход, който е научен, систематизиран и всъщност това е, нали, той казва, че чрез науката, възпитанието, образованието може да се развие и да се организира човешкия индивид и обществото. Споменахте, че в предварителния разговор, че има някаква дипломна работа за германските народи, че той е писал и за история доста. В Съединените щати ли я защитава? От чисто историографска гледна точка, неговата дипломна работа в Америка е миграция на германските племена и тяхното християнизиране. Това е един изключителен труд, написан преди 100 и колко години, в който той излага идеята за миграцията на тези народи и племена, как се сформират, как се разпространява християнството. Имало е съпротива и от американския професор, който е бил много скептичен, но след като той излага своите тези логично, ясно и достоверно в рамки на 44 страници, тая всъщност дипломна работа е основа на много разработки, свързани с готите, гетите и така нататък. Понеже когато хората чуят за Дънов, които разбира се не са от неговите последователи, те си представят един човек с голямата бяла брада, хора облечени бяло, които танцуват паневритмия на 7-те рилски езера. Кое остава скрито зад тези общоприети образи? Кое не знаем всъщност? Кое е неразказаното за него? Образът и същността на учителя са много трудни за проследяване. Всъщност той е един свръхобразован човек, който се връща в България. Веднага бива поканен от всички основни християнски деноминации за проповедник. Той отказва, предлага да проповядва безплатно, което не бива прието от тогава ортодоксалните, нали, проповедници. И всъщност неговия живот започва с това, че той започва серия от научни сказки. За 11 години прави обиколка на цяла България
многократно и се запознава с българите, с тяхната култура, бит. Прави едни замервания на, на лицето. Също в Америка той изучава едни нови науки, които са свързани. Наука, физиогномика за лицето, френология за ума, хиромантия. По това време Америка е много мощен културен и научен център. Тя няма нищо общо със съвременния си образ. Тогава много се развива и науката антропология. И когато той се връща в България, неговия език, неговия стил и неговия инструментариум е съвсем различен от който и да било друг. Тоест неговото учение се основава на наука и в един момент започва явно да работят и висши сили като Святия Дух, който си за върху него. И той прави серия от публикации и проповеди, в които говори освен за християнството, от един период нагоре от 1922 година той започва и открива съвсем нова школа, която е строго научна, в която излага нова математика, нова химия, нова физика, нова биология, геология. Тоест това е едно твърде сериозно наследство, което ние те първа трябва да изучаваме по направление и да предлагаме в нашия живот. Вие, доколкото знам, ще четете лекция, сте чел в къща на Опълченска. Ами, почти никой в София не знае или е забравил, че всъщност 1905 до 1926 година учителят живее на Опълченска 66. Аз съм поканен там да изнеса лекция за неговия живот и въобще за тълкуванието на някои негови подходи и методи, с които е работил. Къщата в момента от една година се възстановява, т.е. има пълна реконструкция, нали, се прави от основите, нали, конструктивната част, покрива. Това е къщата, в която всъщност е бил и Георг Димитров от другата страна. Това е любопитно за хората, нали, като нещо интересно. Нали, вожда на комунизма и учителя Дънов живеели в една и съща къща. В какви отношения са били всъщност? Аз съм, доколкото съм чел, са били в така сравнително близки отношения. Единият свръхизявен учен и така човек, запознат всички клонове на науката, Георг Димитров, и от друга страна прохождаш младеж в живота, какви отношения могат да имат. Тие са къщите са разделени с една ограда, която, както казва и учителя, да няма никаква пролука, т.е. да не се и вижда през нея. И ните минават от едната страна, другите минават от другата страна. Но по някаква ирония на съдбата, този, който е сядал да говори за цялото човечество, по някакъв начин е в, нали, косвено пряка връзка и с бъдещия вожд, нали, Георг Димитров. И има известни сведения, че Георг Димитров два пъти успява да се скрие от другата страна на къщата. Нали, това е винаги най-интересно. Да, когато полицията е претърсвала, да. Едната история е, че Георг Димитров застава пред вратата на учителя и казва: искам да вляза, гонят ме. Учителя само така му прави. Той влиза и когато идва полицията, пита Георг Димитров тук и учителя казва: влезте, проверете. Полицията влиза и не го вижда и не го намира. Сега това е някаква мистификация как точно става, но всъщност полицията прави произдирване в къщата и не го вижда. А другата история, нали, която не знам, нали, истина или легенда, е, че той минава през покривната част от едната част, от другата, и оттам успява да избяга. Но така или иначе има връзка между тях, защото когато учителя си заминава на 27 декември 1944 година, неговите ученици и последователи посочват точно мястото, на което да бъде погребан, нали, да, днешния Изгрев, квартал, да, Изгрев, да, да. Но няма как да се вземе такова решение. По това време телеграфа не работи. Нали, самия живот на учителя е изпълнен с множество чудеса. Изведнъж телеграфа заработва, само неговата телеграма е изпратена до Москва. После втори път заработва, се връща телеграмата от Георг Димитров да бъде погребан и така той бива, нали, тялото му бива положено на това място. Тоест Димитров е дал разрешение, да? Да, един вид това е може би, нали, бъдещата благодарност, която той проявява към учителя. А нещо друго популярно свързано с него, то разбира се на много банално такова житейско ниво, този прословут житен режим, който постоянно хората говорят, че са на житния режим на Дънов. Какво означава това? Запознати с него? Учителя дава едно учение за живота, което включва всичко, връзка с природните хората сили. Хората му слаша просто като диета, да. Съответно, всъщност той го нарича житен режим, който си го е правил тайно само с неговата готвачка. Но последствие, когато той се заминава, тя дава тези данни, нали, публично. Представлява 10-дневен житен режим, в който се яде мед за кръвта, ябълка за сърцето, орехи за ума и 100 грама жито всеки ден. И всъщност за 10 дена става промяна на клетъчно ниво, има смяна на клетките. Аз самия съм го правил няколко пъти и наистина на 6-7 ден съзнанието изцяло се прочиства, отваря и човека, който е концентриран, може да усети буквално леки пощипвания с цялото тяло, което са сигнал за буквална молекулна промяна. Но това пак е въпрос на съзнание.
Кое според вас не знаят българите за учителя Дънов? Може би това, че залитаме по визуалната представа. Според мен в момента стотици хиляди хора изучават неговото литературно наследство. За повечето хора това е нещо езотерично, окултно. Кое остава в сянката? А неговата научна дейност? От 1922 година той дава изцяло нови лекции, които са строга алгебра, строга геометрия и така нататък. Тоест, това, което трябва да се разбере, че той дава научна школа, в която дава връзката на човека с живата природа, дава нови знания, които до този момент или са забравени, или тепърва се развиват, защото хората имат историческо развитие и еволюция. Иначе най-интересното нещо от неговата школа за мен е паневритмията, в която той казва, това е венеца на моята школа, защото това е един ансамбъл от движения, в които всяко едно движение, казва, то има връзка с идея, мисъл, число, нота. Тоест, според неговото учение, човек е четириизмерно същество, което се проектира като душа, ум, сърце и воля. И всъщност той дава изцяло нови методи за възпитание, образование, за развитие на човека, нали, как той да влезе в синхрон и взаимодействие с самата природа, с висши същества, които да го обновяват и да го развиват. Както под нас има царства, минерали, растения и животни, така и над нас има определени иерархии, за които пише в Библията и, нали, те там се наричат ангели. И ние всъщност, освен под нас, трябва да имаме, нали, това благородство да признаваме, че вероятно има и същества зад нас и да изучаваме и висшите светове по някакъв начин. А тази история, че той е отлъчен от православната църква, че еретически преподава Христовото учение? Църквата отначало предполага, че това ще е поредния проповедник и така от чист инстинкт за самосъхранение казва, че това учение е най-вероятно, нали, по някакъв начин ще бъде деноминация на християнството, но всъщност няма никакво противоречие между неговото учение и Библията. Православното християнство представлява учението за Троицата, в което строго се казва, че духа на истината от Отца изхожда и се дава чрез Сина. Католиците казват друго и примерно православна гледна точка, католицизма е секта. Според тях тук има отклонение. Примерно интересно е, че първите трима ученици на учителя са представители на трите основни християнски деноминации. Тоест, той казва, давам учение за любовта и учение за живота. Нали? Тоест, той дава нещо ново като подход, което нарича учение за живота. Примерно, когато го питат как ще обясните вашата школа с една дума, той казва чистота. Те го поглеждат въпросително, той казва чистота в мислите, чистота в чувствата, чистота в действията. Тоест, той проповядва нещо, което може да се отнесем към морала, към нравствеността, към формиране на възгледи, които се основават на научна, логическа гледна точка за всичките природни сили, които действат в нас. Как да си обясним неговото влияние върху хора, които не са българи? То още приживе на него, учението му се разпространява по цял свят. Навсякъде мислещи хора търсят нова информация, нови идеи на базата, на които да се развиват индивидуално и групово. И всъщност всички хора от цял свят се запознават с неговото учение. Интересно е, че много духовни учители, които съществували по света, стигат до България, отказват да влязат границите на територията на България, като казват, тук действа духът на истината. Тоест последователите на учителя, доколкото аз съм запознат дълбочина, казват, че всъщност Христос е казал, че дойде духът на истината, който от Отца изхожда. Той ще ви проповядва и това, което ви дава, нали, ще изхожда от Отца и ще се дава, нали, като нова школа. И всъщност това нещо го има като точни цитати в Библията. И всъщност те казват, че учителят е духът на истината, който има да дойде и той е дошъл. И че всъщност самия Христос свидетелства, че има да дойде духът на истината. Това от научна гледна точка може да се изведе, че това е трети завет за човечеството. Трети завет за човечеството. След Моисей, Христос и Учителя. А неговото учение за българската история? Той пише доста за българската история. За древния происход на българите. Казва, че българите са древен народ. Свидетелства, че тия богомили, нали, християни от 9 и 10 век са били, нали, така добри хора, които са били изпълнени с висши идеи. Доколкото той е продължител на делото на богомилите? Или няма връзка? Общо, значи, има и такава трактовка. Българите са много древен народ, които са подготвени чрез Орфеевото учение,
Когато Христос идва, голяма част от населението на Месопотамия мигрира и се свързва и с балканските българи. Тук идват и апостолите, и другите ученици. И всъщност българите и балканските българи са първия християнски народ, нали, според моите разбирания. И вече в 9-10 век, чрез Кирил и Методий и чрез княз Боян, нали, по времето на цар Петър, става приложение на християнската школа като социално-економическа държавна система, в която се така налагат принципите на правдата за развитие на индивидуалните добродетели на хората. Отрежда на България Дънов, той има такива. Учителя казва, послания. Моята задача е да ви предам божественото учение като живот и дело и ви да го приложите, моите ученици. Задачата на учениците е да предадат това, нали, това учение на народа, на български народ, а задачата на българския народ е да предадат това учение на другите народи. И казва, ако вие приложите моето учение, учението на Бога и учението на Христос, българите ги очаква велико бъдеще. Ако не приложат това учение, ви чака Палестина. Това са неговите думи. Тоест, неговото учение не е строго национално, а общо човешко. Учителят, въпреки че е роден възрожденски родове, всъщност от един момент нататък той става учителя Бенса Доно, всъщност той говори на цялото човечество. За него народите са органи в един общ, за него цялото човечество представлява един общ организъм, в който отделните народи са органи в този организъм. Тоест, те са в пряко взаимодействие един с друг и всеки народ има точно определена мисия в този общо човешки организъм. За българите казва, че те са черния дроб и всъщност са най-важният един от най-важните органи и всъщност най-трудния, защото, нали, всичко преминава през черния дроб. И в този смисъл казва, че българите никога не могат да изчезнат, защото ако българите изчезнат, целият организъм няма как да функционира. Но всъщност всички исторически основни школи и учения са давани се на Балканите. Тук идват учителите, тук има планини, нали, знае се, че Рила никога не е потъвала, знае се, че древния Олимп е днешна Рила, Пирин и Родопите, които са били с около 12 000 метра над морска височина. Оттам ли идва това влечение към планината? И у него, значи, и без високи му планински върхове няма как да се смъкват космически енергии, които да се разпръскват. В този смисъл Северна България, където така има много древно и развито интелектуално население, е силно ощетено, защото няма високи планини. И затова и Орфеевата школа е била в Рила, и учителя е бил в Рила, и въобще всичко се структурира се в този район. Без планини няма култура. Но казва, ние трябва постоянно да сменяме планини равно, планини равно. Защото, примерно, над 2000 метра над морска височина има съвсем други влияние върху човека. Какъв е обема на творчество, което той е оставил? Това са говори се, че са около 7000 беседи, отделно има и други единици, от които 4000 са стенографирани. Голяма част, около 2-3 хиляди, са дарени именно Опалченска 66. Това е примерно много интересно това, че 1914 година той обявява нова епоха на Водолея. Тоест епохата на рибите свършва, започва на Водолея и неговата първа беседа сега е... сме в нея, нали? Дали от 1914 година. И първата му беседа е ето човека, в която той говори, че всички хора трябва да последват Христос и че друг път освен Христос няма. Всъщност учителя казва, че глава на всемирното бяло братство е Христос. И всъщност няма човек или същност, която да е казала по-така хармонични, разумни и любящи думи за Христос от него. Той всъщност изцяло говори за Христос и за Бог Отец. Това как, за мен си е християнско как учение. Как е протичал живота му по аскетичен начин? Ли? Как е живял? Ами той дете, целият му живот е много особен. Още първите ми думи са така предсказания. Той е на една нива в Хадарчав, което казва, че ще завали много силен дъжд, нали, че има буря. Никой не му повярва, освен майка му, която кръстосва, нали, снопите с жито. И когато пада една много силна буря, само тяхното жито всъщност оцелява, защото, нали, стеблата на житото прикриват самите житни класове. И целият му живот е постоянно предсказание след предсказание. Иначе аскетично, да, той води един твърде скромен живот. Всъщност в средата на своя живот, и особено тук, когато идва в Палченска, всеки един човек, който се докосва до него, постоянно дарява, нали, натурални продукти и други неща. И той е бил един много, много богат човек, който е живеел в малка стаичка, имал е 2-3 костюма и всъщност въобще не се е докосвал, не е работил с пари. Доколко е влиял на голямата политика в България, например, чрез съветника си Лулчев, който е бил особено приближен до Борис III, доколко са се допитвали до него държавниците или пък той имал желание да влияе на решенията им?
Учителя в пряк текст казва, че всемирното бяло братство управлява цялото човечество и Христос, нали, в частност е глава на това нещо. Той се е месил в политиката по косвен начин, когато някой го е питал. Примерно казва на Фердинанд да не влиза в Първата световна. Светуй му казва 1917 веднага да излезе да обяви неутралитет, че ще спечели малко земи, но ще се предпазим от зло. Фердинанд го интернира в Варна. И всъщност, знаете какво става с него. И Борис вече, когато е бил свидетел на това нещо с баща си, се отнася с много по-голямо уважение. И чрез Лучев имало определена кореспонденция. Учителя се опитал много пъти да предпази България от много големите национални катастрофи. Но накрая казва на Лучев, че това, което е трябвало да бъде предавано, не е предавано, а това, което е предавано, не е предавано точно така, както е казвал. Единственият случай, в който учителя е проявил твърда воля и непоколебимост, е при спасяването на евреите. Тогава царя се е скрил на Кричим, Лучев не може да го намери, отива при учителя, учителя се качва за една минута в стаята, връща се и казва в Кричим в гората, намери го веднага, отива, намира го и му предава думите на учителя. Ако един евреин, ако един косъм от главата на евреите падне, от тебе и от династията ти помен няма да остане. Царя веднага се качва на колата, отива при министъра на вътрешните работи, взема заповедта и я къса. Лучев взема едно малко парче от земята и го носи на учителя. И всъщност единственият спасител на евреите в България е всъщност учителя Бен Садуно. Доколко Това е, има легендарен характер, това разказ или доколко се опираме? Питайте евреите, които са натоварени в вагоните на влаковите, колко е легендарно всичко. Прочетете архивната единица, в която е разписана заповедта за екстрадацията на евреите в България и тогава ще видим, че това е един документален разказ. Какво да знаят хората за заветите на Дънов? Кое е най-важното? Финален въпрос. Като човек, който се интересува от неговото учение, аз не знам, вие последовател ли сте или не сте последовател. Всъщност не знам кое прави един човек негов последовател. Когато един човек се занимава с култура, история, духовност, рано или късно стига до школата, всъщност всички световни учени и мислители четат учителя и човек няма как да се развива в съвремето, ако не прочете съвременния завет на Бог, който е част от общочовешката култура. Аз съм твърд последовател на неговата наука, култура и духовност, която съчетавам с българската история. Ами завета на учителя е да обичаме Бога, да се обичаме помежду си като ближни и да следваме волята и любовта към Христос, който е единственият, чрез който може да стигнем до Отца ни.